Действията на МВР вчера показват, че никой не е над закона в България. Самия аз бях разпитван и дадох своите показания. В момента текат проверки от Европрокуратурата, но къде е българската прокуратура и дали най-накрая ще застане на страната на българския народ, ще видим в следващите дни. Моята роля е да дам пълна свобода на всички органи да действат съгласно законовите им правомощия. Никой не трябва да изпитва страх от истината. Само без страх от недосегаемите, България наистина може да се промени.